Здравей, тайландски травестит. Ужас, притеснявам се, клати ми глава. Мечо Грух! Здравейте, аз съм Шеро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Minecraft Build Battle с Бай Монстъра. Скоро време не го бяхме правили, но ето че отново сме тук. Разбира се, преди да започнем, ако искате още на Minecraft, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. И разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Тук тези две неща днес ще ви бъдат задължителни да ги направите, ако искате да се запишете за едно брутално раздаване. Именно става дума за 4 whitelist пота за една NFT игра, която предстои да излезе, а именно Undead Blocks. Лично аз вече съм се включил в нея, така че и вие ще имате тази възможност. Обаче, за да има шанс да спечелите едно от тези 4 места, трябва да изпълните следните условия. А именно, първо, да сте абонат на канала. Второ, да сте харесали това видео. Трето, да ме последвате в Твитъра ми. Четвърто, да ме последвате в Инстаграма ми. И последното пето условие е да коментирате това видео. Реално играта на по-късен етап ще бъде достъпна за всички, но за момента ще могат да играят хора само с този whitelist. Та може да видите от части какви горе-долу скинове ще има играта. Освен това ще бъде съпортната с Xbox и PlayStation, което е брутално. Та реално, освен възможността да играят още сега, хората, които спечелят, ще имат възможността да си купят скиновете на цени преди да бъдат изобщо пуснати, така че ще бъдат доста по-евтини. И реално след това дори може да направите някаква печалба. Линк към този сайт плюс линк към Твитъра ще оставя долу в описанието, така че може и вие да го погледнете, а сега да започваме с Майнкрафта. Така, започвам с том да я очертавам. Имах предвид, че това нещо трябва да бъде голямо. Значи, 3 блока широчина. Чакай, вече имам скрол, защото съм с друга мишка. 4-5 какво? Вече имам скрол, защото съм с друга мишка. Ай, браво, монстър е голям да пораснеш! Безплатната от Logitech. Не, така, не, май. Logitech, където ме дадах. Рейзъра леко замина. Така. Така, давай. Откъде почва дървото? Да, оттам нагоре почва и дървото, аз тук ще почна украсата. Оба, къде ще е долу. За да не е напълно еднаква. Монстър ще ти е по-лесно, ако не си бавно развиваш ти, ако поставяш нагоре, а не настрани, чакай ме първо да ги наредя. Малумен ли си? Ще го правим. Хем ми пречиш на мене, хем бавиш работата. А, батко, не знам къде ще го тигаме. Добре, да кажем. Ама, хавате. Добре, е така ще направим. Едно навътре ще го правим. Така ще имаме друго дърво. Ето това. Перфектно. Тук па излязал напред маняка, добре. Не знам къде ще правиш мелницата самата. Ама, ще... Еми, най-горе, къде мислиш? Ясно най-горе, но те ще почваш. Чакай са, това ли е най-горето? Ми, да, да не я правим прекалено висок. Ох, чакай са, проблем е къде ще се спаунат хората. Абе, спокойно, няма да се спаунат, не да затиши по място. Добре, е тук отпред я почвам, от тази страна. Опаля. Мисля, че така е добре. Това не го преборих обаче. Така и последното дигане. Не е много перфектна долу, ама как ви е. Не е почвало. Чакай малко, че не преборих това обаче. Значи 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, към 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Така някъде. Няма да стане напълно еднаква, ама... И що? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. И сега надолу, в едно, опа, едно... Остана тука, бе. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Това ще бъде до тук. Тази май е твърде висока. Така. Чакай малко. Така. Какво се случва всеки път с това, което го спият? Добре,
Майчице мила. Имам търпение да я видя отстрани. Не знам за какво нямаш търпение, но аз нямам търпение да... Нямам търпение да си лека, честно казвам. Опаля. Какво ще правим като покрив? Така мисля, че е добре. Нинам. Аз и дъзвам. Никой не знае. Ще разберем след тези 3 минути, които остават. Ох, майко. Очаквах да бъде по-лесно да направим такова нещо. Не има много запълване. По принцип, да. Е леко са... Града? Не, така. Сега ще измисля покрив. Не, това не стои добре. Сме и направили покрива. Да, да, аз това искам да почна, ама не... Ето така, виж, първо го подравни, първо го подравни! Добре, добре, подравнявай, тя ще... Ето, това е. Уто. Тука стълбите. Добре. Ай, майко, малко несиметрично. По-спойно има и криви мебрици. Има, целта има. Е да работят. Та е да работят, ама целта и... Така ли ще я правим? А, добре. Както така? Монстър е запълнил долу, запълнил долу, остави стълбите на мене, че са по-трудни. Моля ти се, остави стълбите на мен. Забавам. Прозорци някакви имаме ли? Не. Не виждам какви мили прозорчик си отиват на тази улица. Майко, бай монстъра, тук какви ги е вършил? Хубаво съм ги вършил, стига. Невероятно. Ти го почна на криво, така че не ми буриме. Е, чакай, то ако трябва да го правим и симетрично за това малко време, което имаме... Е, така че без бай монстъра направи нещо. Еми, бай монстъра не е направил нещо. Следващия път ще извадя линия и всичко. Добре. Направо викам да й направи чертеж. Леле, майко, това изглежда все едно го оцелил руска ракета. Еми, в днешно време няма да се очудя. Така, ами, това оставя ли го така? Ето как ще сложа под. Добре изглежда. Чакай. Като изключим колко е изключително криво. А? Еми, добре, може и по-зле, често казано. Я да видим останалите. Това изглежда вече като... Не знам всъщност. Определено сме се справили. Това? Как че е мелница това, бе, батко? Това е ветропоказател. Само да носим от последните. Вау, елай това... разбери сега. А, ето, ето, опитал се. Отпред, да. Това е като кръст, брат. Плашило. Уу! Ето този е направил окей мелница, особено за 5 минута. Мхм, да. Нашата е по-мащабна, но неговата е по-пропорционално правна. Да бе, да, да знаеш. Всъщност и нашата е пропорционално правна, въпросът е, че са горети на малко. Да, тука мисля, че паяците са я превзели. Еми, доста старичка изглежда. Апа, я гледай тука, яба! Я гледай каква мелница! Направо ти завърти главата! Дайте легендари, ало, ало, ало! Нямаше легендари. Айде ви изсъхнат. И това ли ще спечели, кво? Това изглежда като ако... самолет от втората световна. Даже първата. Вау, защо са сложили тези дървета? Ако това спечели, се фърля от някъде. Уляля. Хитър Петър мелница. Та, идеята ми харесва. Добре е направена. О, брат, какво Това е за ток. Това е спелница ли е? Не го знам точно как се нарича, обаче това не е това, което трябваше да направим. Не, аз си го измислих между думата със са и мелница. Ясно. Това там беше ветрогенератор. Това е... Ето още един такъв. Ето това вече. Направо вентилатор, бацко.
Е, това ти го сложиш до легото, а ти духа като вентилатор. Хайде! Ус! 171 точки! Майко, мила, направо ги разкъртихме! Честно ти казвам, мисля, че ще сме втори. А, аз да. Често казвам, и аз не си мислях, че изобщо ще минем 100 точки. Добре, бе, правили сме много по-яки постройки, не са минавали дори 100 точки, а това мина 100. И почти 200. Така, втората тема е Мишка, джетски. Айде джетски или Мишка. Правили Мишката от костенурките нинджа. А не, правили сме. Правили сме джетове също. Рататуи! Добре, аз предавам да го направим като пикселарче на стената, за да го виждат всички. Само извади материалите, които ще ползваме, за да, защото наистина... Добре. Еми, вълна. Какъв цвят вълна. Ето така, нашето ще бъде най-яко. Така, аз му правя кръченцата. Радвам се за кръченцата. И ти вече нагоре правиш другото. Базикам тебе. Основното ще бъде това. А трябва да вземем по-тъмно синьо. Една секунда. Опа. Опа, лянка. Чакай, тук малко го объркахме. Така, някакви очертания да му направим. Ти пък не го ли направи птера малко? Абе, на газа му ще е нататъка просто, спокойно. Добре, аз просто, защото... Еми, тука... на диете, това че те повече не са дебели. Добре, добре, така. Важното е да направим формата. Аз ще му е ръчичката. Мале, то пясък добре, че не пада, защото... Аз тук ще запълня, че знам, че тебе не те бива. Гледай го, как ме обижда. Аз съм засегнат. Ти ли бе? Чао, монстре. До нови срещи. Кожен цвят вика. А една, две, три, четири, пет, шест. Едно, две, три, четири. Ти го направя розово, нали може? Шест. Женцето ли? Може, може. Монстре, осъзнаваш ли, че твърде малък го направи? Осъзнаваш ли, че не е вярно? Не го крив, въж ти крив на главата! Не пипай, бе! Ето до тука му е ръката. Ето тука му е задника. Хе, гъзо, бе. Не знам дали пропорционално направи кошите правилни. Монстър, сигурен съм, че нищо не си направил правилно. Прави просто, моля ти се! Прави, че имаме 3 минути! Даже по-малко! Нямаш проблеми, Васе. Мале, колко търтъс го направихме! Мале! Мале, ух на мама, дебелия ми шок! Не знам, ама опашката му стана топ. Май, за кожа кое ползваш, това ли бе? Так, това му е носа, да знаеш. Не, направи му го крив, вече го почнах крив. Е, колко по-крив бе? Така, бе, аз ще му го направя, ето така. Това не... Кожа също. Чакай, правя му устата. Трябва му пънка. Ще го пълня, не се притеснявай. Шапка няма ли да му направиш? Шапка? Да, нали има шапка? Мога му направя вежди. Не, да бе. Али знаеш моите любими злобни вежди? Какво се смеш, бе? Монстър е не, но съм му е отвратителен. Добре, поне да си личи, че е нос. Мязък като пребит талибани. Чакай малко, имам една идея. Ако стане, да е. А, не, няма да стане. Мустачки, да, добра идея. Няма толкова тънък предмет, човек. Очертай го черно. Не. Давай, трябва му. Има нужда. Брат, имаме 30 секунди. Не, не може опашката да му... Нищо не стигна. Монстра ще прибия. Дадох опашката. Имаме достатъчно време да го чертаем. Монстъра ще те пребия. Начатава. Давай горе главата. Ще ти дам една главата. Главата. Айде, перфектно там. Прилича на някакъв болен. При нас е чуман.
Яба! Гледайте как че го бият. Ще готвя, това е рататуй, ама нещо не съм оцелил цвета май. Нали е син плъх, бе? Да, бе, сине. Втория! Напиши, че има рейбис. Аз като гледам тука няма нито едно легендари. What? Яба! А, имаше верно! Този беше по-популярен! Стюарт Литъл това. Да! Майко! Мишкозила! Ама тук нещо са му изяли едната страна. Легендари. Да бе, братка бе, тя паткали мохни бръст. А, даже ми крашна! Ние сме осми. Моля! Осми сме. Ужас! Спа легендарно, брат, ай как. Няма значение с легендарното. Не смисъл, това е най-легендарната постройка, която сме правили. Не ме интересува това, как чуеш. Мишленцето ни, защо беше толкова назад? Не заслужаваше тази осма позиция. Все пак обаче вятърната мелница успя да спечели. Надявам се епизодът да ви е харесал. Ако е така, искате още Minecraft, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме зрите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път!